серия слушахме по същото време. Хайде да разнообразим. Не е лоша песента, просто не трябва да слушаме всеки ден по едно и също време. Аз като ти казвам, че помни ти ми си мислиш, май това си права. Definitivno veća gužva u smeru ka bulevaru Kralja Aleksandra. Nije tako strašno kako zna da bude. Ka Terazijskom tunelu bez većih problema, ali zato gužva ima u Takovskoj ulici.